Така, това е Гласът на Петрич, аз съм Радостин Любенов и вие гледате скандално хубавото предаване Гласът на Петрич. Превърнало вече в марка за регионалната медия. Така, казвам добър вечер на Георги Тонев. Така, благодаря ви, че приехте поканата да участвате, и на Адриан Мурат. Така, вие сте представители на частна професионална гимназия образователни технологии в столицата, нали така? Точно така. Не бъркам. По какъв начин вие попаднахте в програма Училища посланици на Европейския парламент? Как се случи тази история? Разбрахме за тази програма в февруари месец, кандидатствахме в кратки срокове. От март месец сме едно от 20 училища, които са избрани за тази програма да участват в нея. Съответно, 20 училища 20 в София. училища, не само в София. Програмата стартира пилотно само в София град, София област и Перник. И как па са избрали Перник? Ки падна от смех. Вероятно заради близостта на града до София, но се очаква в рамките на една година, т.е. от следващата учебна година, тази програма да стане на национално ниво. Защото Перник е малък град, можеш да изберат Пловдив, Бургас, Варна. Следващата учебна година очакваме всички И целта на цялото упражнение е популяризиране на Обединена Европа и частност Европейския парламент. Защо по Европейския парламент? Защото работата на парламента ли? Не само работата на парламента. Това е една от основните институции на Европейския съюз и е добре учениците да познават първо работата на парламента и второ каква роля върши той. Странно ми е защо младите трябва да са запознати с работата на парламента. Те възрастните не са запознати. Защо е насочено към младите това? Защото това са бъдещите господаватели. Това е хората, които ще определят посоката, в която ще се развива Обединена Европа от тук насетне. Важно е те да се даде гласа, да може те да знаят какво правят и да може един ден, когато дойде тяхното време, така да се каже, да могат да действат съобразно това, което се разбира за парламента. Да, ще кажем за вашите инициативи. Нали, вие сте предприели няколко инициативи с цел популяризиране на това нещо. Точно така. Да включим и младежа. Адриан Мурат. Господин Любенов, много ми е приятно, че съм тук. Благодарим ви и на вас, че ни приехте. Аз благодаря, че биете път от София до местната медия, за да разкажем за тази много хубава инициатива, защото българина, аз дадох в началото преглед на печата една информация за почти 8-9 години, откакто сме страна членка на Европейския съюз, почти двойно-тройно имаме приходи, помощи, не знам точно как да се изразя, пари от Европейския съюз по формата на различни програми. Обаче остава впечатление, че българина не е усети от това нещо. Доброто, образно казано, този Европейски съюз. Как е при вас, младите? Господин Любенов, нека започна с първото, което казахте. За нас винаги е удоволствие да дойдем в град Петрич, тъй като хората в Петрич са изключително мили и любезни. Вие за първи път? Не, разбира се, ние сме в Петрич редовно, защото пътуваме често към Република Македония и Република Гърция. Винаги за нас е приятно и изключително хубаво да спрем в този Харесва ли? Успяхте ли да разгледате града? Разбира се, минахме през целия център, изключително мили хора, даже направихме и една анкета, за която след малко ще говориме, относно мнението на петричани за Европейския съюз и Европейския парламент. Какво ви е впечатлението? Какво нека го сумирам и без да занимаваме зрителите на телевизия БАЦ с прекалено много детайли. Въпросите бяха три. Единият беше свързан с оставането на английският език като официален език на Европейския съюз и парламент и след Брекзит, излизането на Великобритания от Европейския съюз, на който повечето хора от всички възрастови групи, мога да кажа спокойно над 90%, от петричани отговориха с не. Според тях английският трябва да остане официален език, тъй като той е много по-международен от другите езици, говорени в Европейския съюз. Вторият беше свързан с членството на Република Турция, което също в момента, както всички знаем, е една много гореща тема, абсолютно. Тук петричани бяха почти разделени с 50-50, от които 50% казаха, че те са по-скоро за и 50% казаха, че са по-скоро против. Тази тема е изключително спорна, има много виждания по тази тема. И аз лично съм на мнението, че България може, не само България, целият Европейски съюз може да спечели от членството на Турция в него, но, както казах, това е спорна тема. И третия въпрос основно беше свързан с основната полза, точно това, с което вие говорихте, от Европейския съюз и от нашето членство в него. Възможните отговори, които ние дадохме, бяха еврофондове, бяха улесненото пътуване, от което ние днес сутринта се възползвахме, тъй като отидохме в съседно Струмица в Македония.
също така и за улеснения начин на миграция в европейските държави, за възможността за допълнително образование или работа в Европейския съюз, от които изненадващо за мен над 80% от петричани отговориха с образование и работа, тъй като в повечето случаи по медиите слушаме, че основно се говори за пране на пари от еврофондове и точно това, което вие казахте, че повечето хора в България не смятат и не виждат ползата от Европейския съюз, които всъщност са изключително много, като започнем от пътната инфраструктура в България, училища, които са бенефициент по такива програми като нашото и много други програми на Европейския съюз, по които цяла България печели от тях. Тоест петричани виждат ползата от европейското членство да могат да работят в други страни. Ами не само, в смисъл, то беше заедно зададено с образование и тъй като над 60% от анкетираните бяха в възрастова група между 16 и 24 години, по-младите, според мен, по-скоро ставаше въпрос за образование. И те младите се интересуват от образованието. От образованието, не само от образованието, разбира се, имаше и хора, които говориха за работа, но образованието Аз, беше доколкото знам от предварителния разговор, вие сте обиколили доста страни в страни членки на Европейския съюз. Какво ви е впечатлението с младите вашите връстници в другите страни на Европа? Вие как се чувствате? Втора ръка ли се чувствате младите българи в сравнение с вашите връстници в Европа? Говоря ли в момента лично за себе си, тъй като всеки човек има право да се чувства по различен начин, разбира се. Моето лично впечатление е, че това зависи от самия човек, дали ще се чувстваме втора ръка граждани или първа ръка, както всички останали. Аз лично не се чувствам втора ръка гражданин, тъй като имам пълните права, каквито от всичките други държави членки и мога да се възползвам от всичко, което Европейската общност и Европейският съюз ни дава. Пътувал съм през половината Европа, може да се каже, че през повече от държавите, стоял съм в тях, винаги са се държали изключително любезно с мен, никога не съм просто попадал очевидно на такива случаи, защото знам, че има, но те са сравнително малки групи, малки проценти от хората, които винаги ще бъдат против имиграцията, такива за съжаление имаме в България, даже те са и в правителството, но тази тема няма да я коментираме сега. Сега коментираме положителните неща в Европа, а не изцепките на родното правителство. Просто казвам, че такива хора може да намерим във всяка една държава и зависи от нас как ще се самоопределяме и дали ще виждаме само хубавото или само лошото. Да, аз това се опитвам да прокарвам ниша в това предаване месеци наред, че ако искаме ние да ни третират като нормални хора, това си зависи от нас, българите. Точно това е, което аз се опитах да кажа. Аз следа вашето предаване от доста време по YouTube, каналът ви и виждам това, че е една от основните ви цели и основните ви идеи към предаването и заради това ние също така пожелахме и да участваме във вашето предаване, тъй като за нас това е освен уважавано предаване и хубав град. Така, да си спестиме четките, да караме по това. Господин Тонев, кои са инициативите, които вие сте предприели? На първо място се погрежихме да направим информационна система, в която може всеки един млад човек, а не само младите хора, да намерят много повече информация за Европейския съюз. Така. Направихме специален сайт, който има връзка с сайта на училището, който е изключително лекотен, има вътре мултимедийни материали. Как се популяризира този сайт? Защото вие си го правите сайта, ама ако къна кьорават отгоре надолу ще не знае за този сайт или младежите в Петрич не знаят за този сайт, каква файда от този сайт? Имаме Фейсбук група. Чрез Фейсбук, социалните мрежи. Чрез социални мрежи. Има ли обратната комуникация? Има обратна връзка. Получавали сме коментари на неща, които сме качвали, получаваме коментари на видеа, на снимки, на инициативи, други, които сме предприемали. Тоест, правите дисекция на това, стъпките, инициативите, които правите, че има полза от това нещо. Определено за сега можем да кажем, че сме достигнали не само младите хора, а хора от всякакви възрасти от различни градове. Да, за да нагледиме разговора, аз ще помоля колегите да покажат снимките. Подготвили сме снимки от едни ваши инициативи, които вие сега ще разкажете. Моля колеги да покажем тези снимки. Вие ще кажете откъде е това сега. Съвсем наскоро, на 27 направихме базар, свързан с вкусовете на Европа. Ученици от нашето училище, както виждате, направиха различни храни, характерни за страните членки на Европейския съюз, като може да се опита френска кухня, испанска кухня, италианска кухня и разбира се родната българска кухня. Коя кухня имаше най-голям интерес?
Или не може да кажеш? Обратно на очакванията, италианската не доминираше. Ага. Не доминираш. Не доминираше. Ага. А коя доминираш? Нямаше доминираща кухня, тъй като всяка една беше представена от много специфични Характерни хранителни продукти. Нямаше как да определим коя кухня е по-предпочитаната, тъй като всичко беше най-доброто, което може да се намери от тази кухня. Това е според учениците. в двора на вашето училище? Това е в двора на гимназията, на точно гимназията, така. Да. А включиха ли се хората? Как реагират другите възпитаници? Наистина се включиха всички съученици от гимназията. Противно на нашите очаквания, даже бяха повече от ангажирани с проекта и ни помогнаха страшно много на тази снимка. Даже може да видим... Защо чета Брексит? Защото решихме да направим нещо по-разчупено от нормата. Решихме да добавим и Англия, въпреки че тя напуска, но тя все още член на Европейския съюз. Сложихме в един ъгъл и направихме една торта, която виждате там върху нея. С една дума издърпахте ухото на Англия. Абсолютно. И отгоре сложихме британското знаме. Също така имаше и други типично английски напитки и сладки. Всички се включиха доста активно, събрахме пари за добра кауза и като цяло това е за нашият базар. Вашата инициатива. Сега ще покажем след малко, доколкото разбрах от предварителния разговор, вие сте били посрещнати, цяла делегация на училището имало във военното министерство. А защо се забихте във военното министерство? Каква е там връзката? Отидохме там, за да може да научим малко повече както за Европейския съюз, от гледна точка на отбраната на Европейския съюз, така и малко повече за НАТО. Вярно, НАТО и Европейския съюз не са едно и също нещо. То са едно от го мъдра тук големите политици в кавички в Европа да правят общ военен съюз в страните членки на Европейския съюз. Но явно това само като идея, но още няма такова. И какво НАТО? Ки ни оправи, така ли? Ще ни пази. Разбрахме какво представлява НАТО, каква полза имаме от него. Представител на военното министерство. Да. Бяхме разведени и с военното министерство. Не ми е любопитно, те ли ви поканиха, вие ли се самопоканиха? Това е там историята с военното министерство. Получихме покана да посетим военно министерство. Да. Разходихме се, разказаха ни подробно както за сградата и за нейната история, така и за дейността на министерството в момента в наши дни. Да, питам ви, защото аз съм работил, зрителите на телевизия БАЦ знаят и друг път съм го казал, аз съм работил 5 години във военния канал и ми е интересно как се случи тази история. Сега, за да нагледим разговора, аз ще помоля колегите да покажат отказ от срещата. Военният телевизионен канал, информационният лидер на българската армия. В залата на съвета по отбрана учениците взеха местата на най-висшия ешелон на въоръжените сили. Младите посланици на Европейския съюз дискутираха с министър Янев злободневни теми, свързани с националната ни политика и ролята на министъра на отбраната. В приятелска атмосфера Стефан Янев отговори на всички въпроси, които засегнаха събитията в нашия регион, емигрантската криза и ролята на България като част от НАТО и Европейския съюз. Военният министър изтъкна, че като цяло Балканският регион е нестабилен, има много нерешени проблеми и кризи и ще трябва да се консолидираме и да търсим общо решение с държавите от Евросъюза. Учениците получиха и почетен плакет от министъра на отбраната. С голям ентусиазъм децата и техните преподаватели посрещнаха жеста на министъра и заявиха, че си тръгват с хубави спомени. Срещата приключи с обща снимка. Така само да уточна, за да бъдем коректни, това беше среща с служебния военен министър. От вчера си имаме редовен военен министър Красимир Каракачанов. Него няма да коментираме. И какво? Разбрахте ли ролята на военния министър? Това чух в репортажа, че е представена ролята на военния министър. Ролята във военно време или мирно време? По-скоро в мирно време. И каква му е ролята на военния министър в мирно време, освен да наверите с обществените поръчки? За да уверя, въобще не сме коментирали. Не стана дума за тях. Защото сега тия дни се обсъжда решението на служебния кабинет да се купуват за милиарди левове мигове и не знам си какви американски самолети. Няма да коментираме това. С какви впечатления останат от ролята на военния министър? Какво ви каза този човек? Успехме да разберем, че това е човек, който първо трябва да познава много добре
това, което се случва вътре в границата на България, и освен това трябва да е наясно с външната политика на страната, което според мен е изключително сложна отговорна задача. Останахте ли впечатление, че има армия в тази страна? Защото това, което сигналите, които излизат последните 20-30 години, две трети е съкратена българската армия, с една дума вече тази службичка отива към затикващи функции. Вероятно е така, но фактът е такъв, че продължаваме да участваме в мисии, които са извън границите на страната. Тъй като тук е мирно време за щастие, български войници все още са на местата, където има нужда от тях. Да, Афганистан, където преди години беше в Косово, имахме такива зад граница. Сега участваме и в мисията на Европейския съюз EUNAVFOR, наречена София, за бежанците в Средиземно море, където имаме доста български войници. Само да добавя като коментар тези твърдения, че българската армия е изключително малка, не са особено верни, тъй като ние продължаваме да имаме една от не най-малките армии в НАТО, в Съюза, в Северно-Атлантическия съюз, с над, абсолютно сериозно, с над 30 000 войници, при положение, че в този съюз има държави с Исландия с около 1000 войници и имаме доста силна мощ, смисъл като хора. Факт е, че като техника е малко, но нека не забравяме, че ние сме в договор за обща защита с НАТО, което беше по-точно обяснено, в който случай, ако ние бъдем нападнати, разбира се, това да не се случва, се надяваме. НАТО ки ни опази. Разбрах ви. Финално изречение, защото имаме и друг гост тази вечер, ще засегнем други теми. Какви са другите инициативи, които вие планирате? Съвсем скоро планираме 2 изяви. Сега на 8, конкретно за Деня на Европа. Сега на 8, по-скоро на 7 май, моя грешка. А на 7 май в неделя планираме представяне на идеите, които имаме ние за Европейския съюз и за Европейския парламент на широката публика, първо в Южния парк в столицата и след това в един от големите търговски центрове. Така че много бихме се радвали, ако може да дойдете, заповядайте на това събитие. Ще се опитам да намеря време, защото такива инициативи се заслужава да бъдат подкрепени. Тази инициатива сте намерили подкрепа от Столична община. Защото не всеки може да се организира в Южния парк инициативи. Успяхме да... Тук е уместно да кажем кой ви е помогнал в тази инициатива. Получихме помощ от Столичната община да успеем да извършим това мероприятие. Така. Вашето послание, господин Мурат, към младите хора? Към всички млади хора, не само Европа към тези не е безнадежна кауза. Абсолютно съм съгласен с вас и съм точно на това мнение. Според мен Европа е една от малкото крепости на либералните ценности и на ценностите на свободата на хората и заради това според мен всеки млад човек преди да тръгне да говори за омраза, за национализъм и за нацизъм, трябва да помисли според него кое е по-правилният път и разбира се да си упражни правото на глас на следващите избори на Европейския парламент. Така, благодаря ви, пожелавам ви успех в вашата инициатива, защото много малко хора знаят за Европейския съюз и за ползите от него и за... Преди 10 години ни залъгваха с хита, слогана на обединението беше единни в многообразието, нали така беше? Май си остана единни само в папкането в Европейския съюз, в фондовете, а многообразието всеки се оправи кой както може. По-българено. По българската версия не точно така, но има нещо вярно. Да, за съжаление. Но въпреки това, все пак Европа си Европа. Стара Европа си Европа и аз съм твърдо за Турция да стане страна членка на Европейския съюз, да й се сложат някакви либерални ценности на тази Турция. Тъй като... Иначе отива към тотална диктатура тази страна. Абсолютно, но факт е, че ако те станат член на Европа, не само те, но и ние можем да спечелиме, тъй като Турция все пак е една голяма икономика, която е изключително силна, въпреки в последните 2 години лек спад на ръста. Тази икономика е доста силна и турският народ, както видяхте на референдума, не в целият подкрепи Ердоган и не целият гласува за повече контрол. И това, което видяхме в Турция на референдума, че има едно здраво гражданско общество. Абсолютно. Въпреки тоталното насилие, въпреки терора, който се оказва, арестите, десетки хиляди бяха арестувани. Въпреки всичко това,
47% от хората, даже 48% успяха да гласуват с не. Това означава, че ако всичкото това го нямаше, може би щеше референдума да е абсолютно наобратно и щеше да има 60% гласове с не, което означава, че турците не са фенове на системата, която в момента се опитва да бъде наложена и според мен тя ще бъде свалена по някакъв начин. Да, но това не може да се каже за съжаление за България. България няма такива хубави както здрави виждаме, граждански... след всички протести правим едно и също, сваляме един определен човек и го качваме след 2 месеца обратно на власт, но за съжаление в България няма алтернатива. Говориме, че няма това твърдо гражданско общество в България, при условие, че имаше наченки в зората на демокрацията да се изгради едно такова общество, но май си останахме само на думи с това. За съжаление съм съгласен с вас. Това отношение има какво случим от Турция като страна. За това да. Да. Добре, благодаря ви за това участие. Страхотен жест, че ни гостувахте. Успех във вашите усилия. Благодаря. Уважаеми зрители, караме по реда на предаването. Сега ще пуснем една реклама за въпросния фестивал на 16 и 17-18 юни. Грандиозен фестивал тук в Петрич. Фестивал Русалии. За първи път в Петрич. Нещо страшно ще бъде, но за това малко по-късно в предаването.